Здравейте! Аз съм Александър Тодоров, а това е първото от поредица интервюта, с които ще запознаем приятелите на Гларус с това какво се случва в пиловарната. Днес разговаряме с главният пиловар на Гларус, Деян Иванов. Дидо, благодаря, че отделяш няколко минути от натоварения си ден. Вече сме в края на лятото. Как мина то при вас? Имахме натоварено и много интересно лято. Увеличихме капацитета си чрез въвеждане в експлоатация на нови съдове. По този начин ще можем да достигнем до повече клиенти с повече видове бира. Пуснахме новата ни бира сезон в продължение на белгийската ни серия бири. Освен това, инвестирахме и в експериментална хмелова градина. Говорейки за сезон, как се спряхте точно на този вид бира? Това е интересен стил бира, който е много подходящ за лятото, ароматен и в същото време много пивък, така че беше естествен избор за нас. Дидо, ти спомена хмеловата градинка. Можеш ли да ни покажеш по-отблизо? Ето, това е нашата експериментална хмелова градинка. Посадили сме 4 вида хмел. Target, Брамлин Крос, Стериан Голдинг и Примадона. Примадона е тип джудже, което достига до 3 метра. Останалите сортове достигат 6 метра. Target и Стериан Голдинг ги използваме вече в някои от нашите бири. С изключение на Стериан, останалите видове са английски. По принцип, когато говорим за хмел, определящи са така наречените алфа и бета киселини. Стериан Голдинг е с ниски нива на алфа киселини, но пък притежава много ценни бета киселини и масла, които придават характерен нежен вкус и аромат. Target, от друга страна, е типичен английски сорт, който се използва предимно за горчивина. Влиза в нашия специален английски ейл. Той има сравнително високи нива на алфа киселини. Основната алфа киселина се нарича хомолон, която е изключително полезна сама по себе си, заради своя антибактериален, антираков и антиоксидиращ ефект. Това беше всичко от нас за сега. Очаквайте ни отново скоро, а до тогава... на здраве с перфектен сезон!